тази песен позна за сините фенове, които не спаха добре или изобщо не мигнаха през тази нощ. Минути след края на добоя бутонките реши да сложа заглавието «Левскари, не гасете фенерчетата и днес стоя за думите си». За коли път се случи някаква така гадост мач на Левски? Факт е, случва се и става. Не знайно защо все на Левски по този драматичен сценарий. Само че с нощи, докато се прибирахме след двобоя по нощите, видях стотици, хиляди млади момчета и момичета с фанелки на Левски по улицата на София. Много от тях разплакани, нормално е след толкова тежки и каръшки матч, но увереността и възрастта на тези млади хора ми дава надежда да кажа и аз като Стефан това, което той добави преди малко. Левски пак ще с най-многобройната публика и през това първенство и през следващите, защото Левски е най-подкрепен и обичан отбор в България. Доказа го дори и това, което Ники сподели в първата ни част. Когато Левски пада, другите говорят за Левски, а не говорят за техните си отбори. Нормално, отбора на народа е най-коментирания и винаги е в устата на хората. Отбора си направи своите грешки, сега можем само да се надяваме да ги поправи. Единството, което трябва да направят сините фенове, да стиснат зъби, да проболедуват болката за пореден път и пак да създадат отбора си така, както в България само те могат. Пълна подкрепа за треньор и отбор още от следващите мачове. Ако това се случи, това вече наистина ще е чудо. Защото по българските стандарти след такава загуба следва дългомесечен бойкот на феновете от трибуните и стария възглас от едно време на тея повече няма да им стъпим. Нищо подобно, феновете на Левски трябва да продължат с подкрепата, защото спасението на Левски продължава да е най-важното. А другото, което ще става на терена, е работа на Маристилов. Той знае как да излезе от тази ситуация. Никой по-добре от него не знае. Иначе да, за кой ли път доживяхме такъв кръжки матч, който сигурно още 100 пъти да си играе, няма да бъде загубен от Левски, но беше. Това е орисията на сините, сигурно са го разбрали и най-малките фенове. Левски винаги е любов, любов, която носи много силна болка. Но силната болка носи само истинската любов, така е. Веднъж падаме, веднъж губим. Специално за онези сладури. Хлапета, които с нощ се разплакали, горе главите с татко и с дядо отново на матч следващия път. Защото, както казват сините фенове напоследък, и това е един от слоганите, който слагат социалните си мрежи, щом боли, значи е любов. Щом е любов, значи е Левски. Горе главите, живота продължава. Това е футбол.